И ето започваме с входа. Вижте какъв е огромен паркинга. Както виждате, имате много гости. Навещето във вилата. Нагоре има още общо 9 декара земя. Натам красиво управено. Назад е тунелът, отпред има и още една входна врата. И от тук се влиза. И там горе, и там също има стая. Назаде видяхте ли колко е дълго? Насам също. Огромно място. И там слага нещата, за които не е намерила място. Камбара отстрани има и магаре, само че може и сега да не се вижда. Вилата е огромна, назад е дръвчета места, там има билярдна маса, просто вилата е огромна. Тук има и едно прозорче за наблюдаване. Тук, както виждате, може да се прескочи направо и да се влезе през прозореца. Ако си забравил ключовете, Геридо има резервен план. Направено красиво. Направено даже без да знам. Просто вилата е огромна и красива. Деца се гонят навсякъде. За рождения ден на Герито! За рождения ден на Герито! Това цялото! Аз съм Марк! Това е за рождения ден на Герито!